Голямото чакане свърши, връща се с медал от голямо първенство. Как се чувстваш? Вечер на всички. Много добре се чувствам, защото наистина този момент беше много чакан от мен. Все пак вече съм на 30 години и си дочаках моя шанс. А кога ти беше най-трудно по време на сватките от това първенство? Може би срещата за бронзовия медал, защото бях губил от този човек, от румънеца. И сега си му го върнах точно на правилното място. Направи фантастичен обрат в тази схватка. Губеше с 2-1 точки след първата част. Какво се случи във вторите 3 минути, за да спечелиш толкова убедително? В принцип си вярвах много, че ще взема тази среща. И наистина така стана. В принцип, много съм доволен от себе си, че успях да се взема най-важната среща. Какви основи може да даде този медал за твоята категория? Моята категория не е олимпийска и в момента тренерския щаб ще решава какво ще става. В момента това беше максимум в момента, което можеше да стане. Можеш ли да смениш категорията? Имаше вариант за това европейско първенство да се боря в долната категория, която е олимпийска, но тренерския щаб реши да се боря в тази до 70 и мисля, че добре се получи. Сам казваш, че имаш достатъчно опит зад гърба си, 30 години. Дава ли ти надежди някакви този медал да опиташ нещо по-голямо през следващата година? Да, по принцип винаги напред. Постоянството в момента се доказа. Предполагам, че наистина по някакъв начин се чувстваш удовлетворен за всички години положен труд. Да, много съм доволен от себе си и това, което съм постигнал в момента.